Предаването се излъчва със съдействието на Нишови парфюми Нишане от Истанбул с любов. С Петема заедно правим перфектното кафе. Здравейте, скъпи зрители! Неделя е 10 часа и Дами канят започва. Здравейте от мен! Ние сме Ели и Алекс. Алекс и Ели, абе, как ти да е? Радно е се, че сте с нас и че ще ни гледате и тази неделна сутрин. Кой ще ни бъде на гости, Алекс? На гости ще ни бъде дизайнерката Мария Целкинска. Тук ще бъде и Дорета Атанасова, която Алекс ще ти направи най-модерната прическа за 2017-та. Yes! А пък фотографа Ивайло Станев ще ни разкаже дали е трудно да се снимат голи жени. Защо ревнуваме и как да се преборим с това чувство, ще разберем от психотерапевта Аделина Иванова. Също така ще разберем дали е възможно да се проведе интервю с Боби Ваклинов. А дали е възможно сега да си направим сутринта още по-ароматна, Алекс? Ми не знам дали е възможно, но сега ще проверим. Дали с кафе или с парфюм. Се ми харесва. Ние вместо да избираме, винаги се възползваме от двете възможности. От всичко, нали? Да. Добре. Избрала ли си аромат? Да, избрала съм Султан Ветивър. Защото този аромат някак си като дежаву ме действа. Връщаме назад във времето, може да го усетиш ти. И някак си ме пренася в султанските дворци в Истанбул. Ти какво усещаш в него? Харесва ли ти? Много интересен аромат. Усещам нотки на пипер, на амбра. Много такива странен и рядко срещан аромат. Точно така, но запомняш се. Със сигурност. И така е ли? Много приятен. Готови ли сме? Да започваме. Вие гледате Дами канят, аз съм Алекс и съм облечена с любимия ми цвят оранжево и сега е време за най-любимата рубрика на жените, а именно намигване по-женски. Днес на гости ни е Мария Целкинска, която ще ни разясни какво точно е моншу. Мария, здравей, добре дошла. Здравейте, радвам се, че ме поканихте. Много си лъчезарна, много позитивна. Обичам такива гости като теб. Благодаря ви също. Ти си дизайнер и твоята марка се казва Моншу, нали така? Точно, правилно съм така, разбрала. Да. Какво е това Моншу? Откъде е за това име? Ами Моншу е израз на френски, който в последствие ми хрумна да сложа за моето... Френски? Силно казано говоря френски, но ми хареса как звучи. Всъщност Моншу се използва в френския, предимно за влюбаните двойки, те го използват като... Та не беше ли моншери, нещо такова? Нещо подобно е, да, само че означава буквално преведено зелчице моя. О, колко хубаво! Много романтично! Абсолютно, да. Та зелчице моя, ти какви неща твориш? Някакви пръскани? Как дойде идеята? Изпусна буичките и каза, боже, какво творение, мастерпис! Това е! Не съвсем, близо е, да, но не точно. Аз от доста време се занимавам с това. Занимавам се и с изобразително изкуство от дълго време. Рисувам. Това си учила, така ли? Да, това съм учила. Продължавам да го уча все още. И всъщност съм повлияна от акварела като техника. Така и... Ти използваш акварел в нещата, които правиш? Не, не. Това си е текстилна боя, която, с която работя, но техниката съм я взаимствала от акварел. А, добре. Защото аз не разбирам хубаво така да поясняваш, нали? Давай да показваме какви неща правиш ти. Аз си грабвам от тук едни дънчици. Ами, добре, те е супер, ще си в тон с рокличката. Ма да. Много са готини. Те стават и както за висок ток, така и за кет. Абсолютно, да. Могат да се носят по много различни начини, с различни дрехи съчетани, както и обувки, якета и всевъзможни неща, аксесуари, шапки и така нататък. Това за един път носене или се пере? Не, пере се в пералня. Текстила си е импрегниран отгоре, боята което си е... Което значи, че е запечатано, абсолютно, нали? Абсолютно, да. Преведено така за блондинки като мен. Проблем. Тук имаме един по-светъл вариант. Има всевъзможни... Да, боите си комбинирам цветовете и гамите, както на мен ми харесва. Да. Зависимо от това какво настроение съм, така се получават интересни неща. Значи правиш дънки, тениски. Да. Това е рисунка ли е? Рисунка е, да. Прилича на принт. Ами... Много е готино, браво. Радвам много добре се е получил. Имаш си и собствено естествено, логото е много важно.
Добре, къде предлагаш дрехите? Къде могат да ги видят хората? Ами имам страница във Фейсбук, която я създадах преди около малко повече година. Mm-hmm. Там могат да разгледат всички неща, които съм правила. А преди това само за приятели или правеше? Или... Не, как се случва? Буквално си стартирах предимно за себе си, обличах себе си. Оттам... Дънките, с които си ти в момента, са изключителни. Благодаря. Имам подозрение, че ти имаш пръста работа. Да, ти си ги правила, но готови това... Какво е тебе шир някакъв? Прилича, да речем, че е черна дъска. Черна дъска. Която съм си поиграла малко. Друго, какво обувки има? Тук някакви? Има кецове, да. От скоро започнах и тях да ги правя. Мисля, че доста добре се получават. В комбинация с разни топове и дънки се получава много интересно. Ето си тук едни от твоите обувки. Виждам, че езика е с някакъв такъв животински мотив. Да. То е рисувано ли е пак? Не, не. Не е рисувано. И тук пак твоя стил, пръсканата боя. Да. Тези, то е специално този чифт, дамски ли са или са? Тези са дамски, да, но има и мъжки варианти, по-големи номера, които забелязвам, доста се харесват да, от мъжете. Да, бе, това е дръзко, по принцип. Не знам дали мъжете харесват такива неща. Ами, оказва се, че са много заинтригувани. Доста мъже вече ме питат, няма ли да започна да правя някакви мъжки варианти и на дрехи, освен на обувки, което ме радва и мисля, абсолютно, скоро трябва време да те и към радва. Тях да се насоча. Направи го, защото знаеш какво ме прави впечатление, че мъжете все по-нестандартно гледат да се обличат, все по-разчупено, пък ние жените ставаме някакви консерви. Ние изместваме ги, разбираш, искаме ние да сме мъже в този живот. Да. Добре, ти си със странно развита личност. Знам, че това не е единственото ти хоби. Правиш много други неща, занимавала се и с кино. Нали? Малко и силно казано. Кино, да, бях... А, много си скромна сега. Скромнича, наистина. Обличала си дни от най-известните лица в България, като Силвия Лучева, Прея, кой друг? Припомни ми, че да не пропусна някой. Ами, да. Доста, доста хора. Всъщност, нещата, които съм правила, се продаваха и в различни магазини за дизайнерски дрехи и оттам съответно те препоръчваха. Не, просто как... видяха нещата, харесаха ги, решиха да снимат корица с моите неща. Имаш което... и корица на списание с твоите... Да, разбира се, всички те са на корици. О, жестоко. Право, значи за мен не често говоря с такъв човек. Значи интересно ти е да се занимаваш с медиа, кино, с човек на изкуството си? На изкуството, да, със сигурност. Това си ме е влечало през целия ми живот. Изкуството си ме съпътства под всевъзможни форми и се радвам за това. Виждам и на ръката ти има изкуство. Да. Татуировка не е, да, нали, ако може колегите да я покажат. Да. Това е много добре направен портрет. Кой е това? Това е моята баба. Защо е избрала точно твоята баба? Ами защото тя изигра доста важна роля в живота ми. За съжаление вече не е между живите, но пък ми повлия доста позитивно в тези ранни детски години, които също са най-важните за изграждането на личността на един човек и затова реших. По този начин да дадеш респект. Абсолютно. Но е направено много арт, смисъл, много твой стил. Не е една и не е последната ти татуировка, предполагам. Колко имаш? Ами около 12 са, вече не ги броя. Доста добре. А какво... Тук виждам и някакви кутии, преди задам следващия въпрос, да уточним, ти така поднасяш твоите дрехи ли? Така поднасям кецовете. Дрехите са в отделни турбички. Отново спръскани? Са... Да, абсолютно. Това си е запазена марка. А това е якенце? Какво ще ни разкажеш? Нашата любима стойка облечена с него. Да, якенцето също е рисувано от мен. Опитвам се да създам дрехи, които дори не нови, ами на клиентките, с които работя. Някои стари техни дрехи, дънки, якета, неща, които са им помръзнали в гардероба. Искам да ги посъживя и да им вдъхна нов живот с разни по-интересни, по-цветни, по-разчупани принтове, които да не захвърлят в гардероба, ами да могат отново да им се радват и да ги усмихват през деня. Ех, че готина. Добре ми, като дойдат с някаква дреха, ти не познаваш този човек и прокажа, ето, нарисувай ми това яки. Е, да, ама как? Мисъл, ти пречупваш ли го през твоето виждане? Правиш неща, които на теб ти харесват или питаш, ама какво искате тук сега на те да ти обяснят до известна степен? Задавам им въпроси, да, но повечето от тях не знаят точно какво искат, нямат представа, просто нещо цветно им харесва и оставят избора изцяло в мои ръце. Така че се доверяват на мен и каквото направят, винаги са доволни и щастливи.
Супер, то това е важно. Това е зареждащото и водещото всъщност. Добре, а интересно ми е как създаваш дрехата. В смисъл, първо купуваш си, ей, какви яки буички си взех сега, къде да ги нацапам и така. Или първо виждаш един модел, със сигурност е важна материята, върху която рисуваш. Да, има значение. Първо избираш дрехата и след това рисуваш, или първо намислиш си, сега ще направи едни дънки, тук така и след това отиваш на търсене за дънките, перфектния модел дънки. И двата варианта ги има, зависи. По принцип за рисуваните тениски материята ми е много важна, за това как поема самата материя, боята и цвета, как остава след нейното изсушаване. Коя е най-подходящата материя? Ами, памук и еластан. Това съм достигнала поне аз, на мен така ми е по-лесно да работя. Uh-huh. Цветовете си остават ярки, дори след пране няма никаква промяна. Ако се разтяга, примерно материя, не се получат такова някакво напукване, грозно? Не, то напукване няма, защото не е еластична материя. Тя просто е попила в самия памук и еластан и така си остава вовеки. Ти се занимава и с кулинария. Да, мъничко. Какво точно? Яди, разкажи. Мъничко, да. Това беше доста отдавна. Правила съм предимно за приятелки торти, които съм декорирала по интересен начин. Ще сладко хоби. Да. И има много различни варианти, в които съм ги преобразявала. Различни детски опитки. За рожден ден на приятелки? Да, рождени дни, кръщенета, раждане на деца. Все хубави поводи. Е, добре, ма как се информираш за всяко нещо, как се прави? Защото тия боите за дънките не са като боите за сладките. Не може едно и също да се използва. Ами най-често гледам някакви туториалчета в YouTube, примерно. Едно-две ми стигат. Има достатъчно източници, които да черпим идеи. Да, но аз не се задълбочавам много. Просто виждам как става, оттам нататък моето въображение, давам му воля и каквото се получи и това е. Не наближава велик ден. Просто само мога да си мечтая твоите яйца на какво приличат. Е, такива ли си ти яйцата? Горе-долу. Пръска. Горе-долу, гониш всички от кухнята и почваш с четката. Обещай да направиш едно яйце специално за дами канят. Ще ви донеса задължително. Не само покажа. Едно. Наистина, разтоварваш ли се по този начин? Какво чувство изпитваш, когато се занимаваш с това? Да, рисуването ме разтоварва определено. Направо си влизам в мой собствен свят, всичко друго изчезва. Дори се улавям как като рисувам абсолютно нищо вкъщи, не работи. Няма телевизор, няма радио, няма музика, нищо. Пълна тишина. И след известно време, когато вече навън е тъмно и аз почти нищо не виждам, за да го правя, тогава се усещам, че е време да спра. И на мен ми губиш харесва. Губиш представа за абсолютно време, за пространството и така. Да, да. Сега имаме една изненада за теб от нашия екип. Ще ти покажем една снимка, пък ти ще ни поговориш и ще ни разказваш. Ето, там те виждаме. Какво е това? Ти ли си това? Наистина. Аз съм, да. До къде стигат твоите възможности, момиче? Ти имаш книжка за самолет. Ами, да, занимавах се и с това. Смисъл, летенето ми стана хоби и се зарибих по него, след като полетях известно време като стюардеса. И след това реших, че работила не ми стига. Си като стюардеса? Да. Работих. Ти имаш житейски опит на 40 годишен човек. Как го събра? Браво. И продължи мисълта си, аз те прекъснах. След това реших, че не ми стига само това да съм стюардеса, да поднасям кафе и чай на пътниците. И реших, че трябва да опитам и аз да летя. Знаех, че мога. Много често ми се случваше на кацане или на излитане да се вмъкна в пилотската кабина и да усетя адреналина на пилотите, които на една редовна линия изпитват. На това, което пилотираш в момента, не е такъв самолет с пътници, нали? Не. Това, това си е много сериозно. Абсолютно, нали? Сериозно. И самата отговорност, аз съм си представила, нали, всеки път като излитам, каква отговорност носи пилота за всичките хора, които са в кабинката, нали, за самата машина. Да, то е същото като да си доктор.
примерно. Да, да. От теб зависят хора и животи. Да. Ти нещо като мене, нали, беше стюардес, обаче малко не ми е достатъчно. Я да стана аз един пилот, аз така. Да. Канеха ме на интервюта. Абе, какви интервюта, бе? Аз си направила аз едно предаване. Точно така. Добре, какво си пожелаваш тук нататък? Какво ти липсва? Ми нищо не ми липсва, честно казано. Чувствам се щастлива, удовлетворена съм от това, което правя. Аз може би съм един от малкото хора, които имат шанса да правят това, което ги радва и ги прави щастливи и да го, това да си изкарат хляба всъщност. И на мен всеки ден ми е приключение. Не отивам на работа, аз си работя, когато реша, както на мен ми харесва. И нямам... Не мога да кажа да се оплача от нещо. Но си пожелавам здраве преди всичко. И да... И енергия. Да мога... Енергия, да. Тя, въпреки че е неизчерпаема при мен, има нужда понякога. Но просто развитие. Само това. И ни ти го пожелавам. Бъди все така греща. Прави хората щастливи с това, което правиш, което е твоето хоби и твоята любов всъщност. Пък ни отдам и каня, ти желаем много успех. Ви останете с нас! Скъпи зрители, надявам се, че сте си направили кафе, настанили сте се удобно, подготвени да гледате изненадите на Дами Канят. Ели, обаче аз за тебе съм сигурна, че не си си приготвила кафе, защото си бързала много да дойдеш на време в работа. Знам, че така правиш винаги, затова предлагам аз да ти направя едно кафенце, да събудим доброто настроение. Затова се грижи нашата Петема, знаеш, най-доброто кафе. Така. Алекс, много ти благодаря, че ти пък се грижи за мен. Ти пи ли кафе вече? Аз пих, да. Има време. Само по едно ли пиеш на ден? Ами, ограничавам се, не знам защо. Бариста каза, че не е проблем да си пием по 6-7 кафета дори. Да стига да са арабика. А да, ако кафето е качествено и ако е арабика. Но пък ти аз... се пак внимаваш. Ами, притесняваме някаква такава зависимост, да. И за това само по едно. Ти обичаш късо, нали? Да. Спирам го тогава. Някога и дълго, но сега в случая късо, силничко. Макар че, Алекс, знаеш ли... Ето, заповядай. Много ти благодаря. Специалистите казват, че дългото кафе било по-силно от късото, защото по-дълго минава топлата вода, да, през кофеина екстракта. И екстракта, да. Тоест, какво ще кажеш? Като ми го направи късо, може и още едно. Избрала съм ти еспресо крема. Разкъсна, добре, Алекс. Ли? Много ти благодаря. Ето, аз съм доволна сега. Така се започва с усмивка. Дами Канят продължава с една изключително интересна тема, както на дамите, така и на мъжете, а именно ревността. Може би всеки човек в живота си поне веднъж е ревнувал или пък ако не е, той е бил ревнуван. Тук при нас е специалиста Аделина Иванова, която е психолог и ще ни разкрие защо всъщност ревнуваме, какво се крие зад ревността и как да преодолеем това деструктивно чувство. Здравей, Ади, добре дошла. Здравей, благодаря за поканата. И аз ти благодаря, че прие. Ади, какво представлява ревността? Знаеш ли какво си мислех, след като ти ме покани по тази тема? Всъщност, ревността е това чувство, което настъпва, когато се обърка желанието ти да за принадлежност към някой или към семейна двойка, или просто двойка, с чувството за притежание и то егоистично притежание на други. Мисля, че тук е пресечната точка и тук е преломния момент, в който нещата преминават в едно страдание. Защото ревността наистина е едно страдание и то е много жестоко страдание. За този, който изпитва ревност и съответно за партньора му. И за двамата. Да, за този, който изпитва ревност, със сигурност, но много е важно този, който е ревнуван, да забележи сигналите на време и кога тази връзка става патологична. А кои са първите сигнали, по които да се ориентираме? Сега ревността има различни проявления. Понякога тя минава през гнева. Тогава, когато става късто съединение, когато се стига и до убийство. Примерно това са хора, които имат изключително хиперболизирано раздуто его. Те ли са ревнивците? Обикновено да, защото те по-скоро изискват да бъдат обичани, отколкото да си задават въпроса дали аз обичам. И
много зависи от личната история на този човек, но ако той е свикнал непрекъснато да получава, ако не се вглежда в себе си, именно ревността е свързана като никое друго чувство с самооценката и с това дали ти се чувстваш цялостен. Нека да си помислим какво са ни казвали, когато сме били малки. Да си намерим половинката. Това какво говори? Това говори, че ти изначално вече съществуваш като нещо непълно... Да, определено. Като нещо, което е непълноценно, ако стане само. И на всяка цена трябва да набави другата половинка. Ако се направи само емоционален избор, което много често се случва, и си кажеш, да, ето това е човек. И ако този човек, примерно, изневерява или иска да излезе от тази двойка, защо този, който не желая да го пусне, изпитва ревност? Защото той до такава степен е разположил в другия очакване. Все едно е издълбал в другия дупка и е разположил собственото очакване. И когато другия си тръгне, той взима със себе си една част от този, който е изоставен. А той няма да се раздели лесно с нещо от себе си, нали така? И тогава настъпват тези драматични моменти и много често се задава въпроса, защо след убийство пък следва самоубийство, нали, на този, който е извършил убийството, да, от ревност. Ами защото в един момент много бързо се отключва и чувство за вина, че си направил нещо, нарушил си някакви правила, т.е. правилното не убивай. Този, който е извършил убийството от ревност, не може да продължи да живее с това чувство за вина или пък всъщност него вече го плаши живота, а не смъртта. Той има чувство за безнадежност и не знае как ще продължи нататък. Но това се развива мигновено и много често е много малко времето между двете действия. Както наскоро имаше случай. Ти си права, Ади, за съжаление, не веднъж сме гледали по новините такива случаи, в които убийство от ревност, дори хора, които имат деца години наред, са били заедно, имат създадено семейство. Последният такъв случай на убийство и последва, да, самоубийство. Ти каза гнева. Гнева, хората, ревнивците си позволяват да го покажат на един по-късен етап. Да. А в началото на връзката, най-рафинираните сигнали? В началото може да се разбере, когато партньора, който е ревнуван, непрекъснато получава упреци. Защо? Говорим за всеки дневни. Защо закъсня? Защо си облекла това? За кого се гласиш? Не си дигна телефона. Непрекъснато те търся. Винаги на мен не ми вдигаш. Тоест, когато човек става досаден, нека така да го кажем. Когато винаги човек, който е в двойка, усеща кога се минава границата. Когато има безпочвени обвинения, когато започват едни преследвания и вместо ревнивица да се успокои, че не е хванал половинката си или ревнивката, това напротив става още по-голяма драма и съмнението се увеличава, т.е. ревността са едни въображаеми такива представи, които са в главата на този, който ревнува и които той проектира върху партньора си. Знаеш, много често се случва, когато хора злоупотребили с алкохол или наркотици, прибягват към системно насилие. С една дума, когато човек се чувства вътрешно непълноценен, когато смята, че всеки друг го превъзхожда, той винаги намира причини да се съмнява. Сега ще ти дам един пример с една сравнително млада двойка. Женени, нали, да речем от 5-10 години, но ситуация в ресторант. Така е разположен мъжа, че вратата е срещу него и всеки, който влиза, той просто го вижда. И инстинктивно знаеш, че който и да влезе, човек се обръща и го оглежда. Съпругата се му... пак има движение, то, да, както казвате, инстинкт. Сметка. Когато влезеше жена, съпругата непрекъснато казваше, ето, сега я гледаш, аз не знам с какво тя превъзхожда, има си всички неща, които и аз имам, но ето, всъщност ти забелязваш всяка, която влиза, и това беше през цялата вечер. Много неприятно. Между другото се случва и на мен ми се е случвало да имам клиенти много възрастна двойка, която да речем 35 години живее безпроблемно, имат общ бизнес. Изведнъж обаче се случва нещо, някакво прекъсване във взаимоотношенията и двамата идват за консултация, защото жената е абсолютно убедена, че една дама преследва мъжа и той дава нишани, както се казва. Човек е изключително безпомощен срещу упреците на съпругата си, се кълне, че това въобще не е така. И всъщност какво се е случило? Тази жена цял живот е работила и не е имала време да погледне себе си и да усети, че всъщност тя минава в друга възраст. Изведнъж забелязва
в един момент, че тя се променя, устарява. Тоест тя започва да не се приема и смята, че съпруга и смята същото, прави, че той вече не я приема. Върху него. Абсолютно. И всъщност, добре беше, че двамата са много интелигентни и съпруга беше много добронамерен и дойде да я подкрепи в тези търсения, съмнения, да успокои. И всъщност тези хора вече си живеят много спокойно, но наистина има такива кризисни моменти. Страшно е, когато е заформен, когато ревността е части от заболяване, в смисъл органична мозъчна увреда, тогава вече психиатрите имат думата, не само психолози, психотерапевти, защото там вече трябва да се лекува основното заболяване, което провокира това поведение на безкрайно съмнение и така на винаги търсене на доказателства, които така не се намират според ревнивеца. Много ти благодаря, че Ади, че ги казва всичките тези неща, защото пък ти знаеш, много от ревнуваните бъркат ревността и този опит за контрол го бъркат с грижа, с о, той колко много ме обича или пък тя, как постоянно иска да знае къде съм, какво правя, не може без мен. А ти знаеш, така е, сега ще го коментираме, но в тази връзка се сещам за един много комичен момент, в който един познат каза: абе, знаеш ли, аз даже не ревнувам, ама се правя от време на време, че ревнувам, защото иначе ще стане много съмнително. Нали, питам я, ама как може закъсняваш, как може такова нещо, не държиш ли на мене, което така смятам, че се усеща като човек отпусено, както и да е. Да, когато човек... Това има връзка пак с това дали човек се приема достатъчно или има съмнение в себе си. Когато този човек има съмнение в себе си, не се чувства цялостен, не се обича достатъчно, той има нужда да си набавя непрекъснато доказателства. Едно от тези доказателства, с които той или тя се хвали пред приятели е: ето, той не може без мене, непрекъснато ме ревнува. Това означава, че все още аз съм значим за него, означавам нещо. Има нужда да е с мене. Нужда, ключова нужда, дума. Да, има потребност само от мен. Това, как да кажа, това е една самозаблуда, която се поддържа, за да може човека да функционира и е малко опасно да не направи един дълбок анализ на ситуацията, защото в един следващ момент това може да търпи промени. Тъй като човека се плъзга по повърхността на нещата, а пък в останалото време човека, който уж ревнува, може да си има паралелна връзка съвсем спокойно да демонстрира ревност. И пак да се стигне до доста сериозни стълкновения, особено ако се разкризне вярата. Ади, много ми се иска да разбием мита, в който много хора вярват, а именно, че любовта и ревността са неразривно свързани. Всъщност, ревността е вид страх. Да не загубим други. А когато има страх, не може да има любов. Защо хората свързват любовта с ревността? Той що ме ревнува или тя, значи ме обича? Откъде идва това клише? Хората, правилно каза, че понякога ревността минава през страха. Отдеве говорихме за това, че минава през гнева, тук говорим, че минава през страха. Да не загубиш защото другия. Защото всеки иска, да, всеки иска така да съществува съвместно с партньор, да се чувства спокойно и обгрижен. Но всъщност непрекъснатото живеене в страх, че ще загубиш това ценно, този ценен за теб човек, те държи на един ръб. Представи си всеки ден, всеки час ти да живееш на ръба на бръснача, което много, много емоционално изчерпва. Всъщност хората много, понякога много късно усещат, че те са на ръба на нервна криза, минават и в криза, разбира се, а понякога от чисто емоционално изчерпване се стига и до депресивни епизоди. Което пък води до там, че ето аз не приличам на нищо, вяла съм, отпусната съм, той си търси друга. Значи страха да не загубиш е сигурният начин да загубиш нещо или някого. Защото това е едно чувство на непълноценност. Това не е здравословно функциониране. Не е здраво чувство, не е... Понякога даже човек изпитва едно нездраво наслаждение, когато фактически функционира през такива емоции. Ще ти дам един пример пак с едно семейство. Жената си набавяше, как да кажа, не липсваше адреналин.
така да го наречем, във връзката. Тя вече изчерпана връзка, нормално, липсва и силно усещане. И тя фактически си заформиш едни мини скандалчета, но те бяха много редовни, за да може да си набави това чувство на, нали, да бъде в кондиция във връзка. Адреналина. Да си набави това, което и липсва. Обаче това беше прекалено дълго, изтощително за партньора. И фактически те въртяха едни семейни скандали всяка събота, десетки години наред. Без които никой не можеше. Традицията повелява. Събота, да, скандал. Без които не можеше никой. И даже накрая тя каза: ми аз така съм свикнала. Свикнала съм в събота да си плача. Казваше тя. И не мога да... казвам, кое е това нещо, което те държи в тази връзка, какво ти е приятно. Ами казва, да знам, че в другата стая има някой, независимо дали си в добри отношения или не, но знам, че има някой. Всъщност то нямаше никой. Този някой беше отсъстващ като поведение, като отношение, но той стоеше там, пък и той от своя страна не можеше да напусне тази връзка, въпреки че се изтощаваше от тези скандали. Какво му пречеше да напусне връзката? Ами вижте, той правише опити да отиде при майка си, но се връщаше много бързо. Защото всъщност, виж, в такива отношения винаги и двамата биват обслужени. Всеки обслужва нещо свое. Значи той обслужваше това, че все пак държат на него по някакъв начин и вдига този скандал. Да. Значи е значим. Значи той, да, той е фигурата в семейството, около която се върти всичко. А от друга гледна точка пък беше и удобно, защото тази схема е позната. Той знаеше в събота какво го чака. Тя също. И нямаше изненади. И в този смисъл, така, семейството действаше по икономичен принцип. Аз знам какво ще ми се случи, колко енергия ще ми отнеме. Познато, неприятно, но познато. Навика, не случайно хората са казали, че навика е втора природа, за съжаление понякога и първа. Защото ти игнорираш себе си и това да се развиеш по различен начин, да си се случи нещо друго. Не е лесно да работиш и в посока да бъдеш пълноценен между другото. Това нужно си е време, търпение. Абсолютно е нужно разход на енергия и научаване на нови неща, може би посещаване на специалисти, запознанства с други хора, промяна на средата. Известно време да си дадат в свободно пространство, да не са заедно. Да, но това от гледна точка на ревнивец е ужасно, защото могат да го заменят. Да, хора създали отношения на зависимост, няма как да си позволят да дадат свобода на другия и на себе си. Да, но пък другия сигурно не я иска в един момент. Така че пак казвам, за да бъдат и двамата във връзката, всеки намира нещо, което го устройва в крайна сметка. Макар и по деструктивен път. Да, понякога пък има и пренос, примерно хората тип Дон Жуан смятат, че другия ревнува, дори да не е така, защото те знаят, че те го правят. И фактически пренасят своите способности върху главата на другия. И тогава, ако другия не изневрява, е много мъчително или пък си казва, пък в крайна сметка ще го направя така и така, му обвиняват да има защо. Поне да има защо, да. Чували сме го това твърдение. Ади, защо всъщност се получава на практика така, че хората дълго време остават в такива връзки, макар да виждат, че те са деструктивни? Защото промяната е много болезнен процес. Тя е свързана не с удоволствие. Аз като бивш пушач мога да ти кажа, че докато цигарите ми създаваха удоволствие, аз не ги отказвах. Много е трудно да се разделиш с нещо, което по някакъв начин ти обслужва, да го наречем, нездравото наслаждение, в което си потънал. Като примерно, то е самосъжалението. Мен ми изневеряват, аз съм нещастен или нещастна, оплаквам се на 10 човека, на другия ден се оплаквам на още 5. И винаги някой ми обръща внимание. Това е вторична печалба. Да получиш и внимание за това, че си жертва в такава връзка, да речем, или ти си в ситуация, в която си пренебрегнат. Ади, каква е здравата реакция, когато осъзнаем и видим първите симптоми на ревност? А пък ние не сме от хората, които бихме влезли в такава връзка. Какво трябва да направим, за да можем хем да не засегнем партньора? А ти в началото на разговора каза, ревнивците имат голямо его, т.е. лесно се засягат. Хем да не го засегнем, хем евентуално да създадем една хубава връзка. Ако се забележат някакви сигнали, които притесняват единия партньор, ако той се притесни да зададе въпрос, между другото това е много показателно, какво не е наред, защо са тези изблици на ревност, това е първият сигнал, че не се чувстваш в тази връзка окей. Второто нещо, което е добре да се опита човек да направи, да поговори, разбира се, да даде шанс на човека да отсреща, да изкаже притеснения, може да има съмнения, може да са основателни за него. След това, ако и това не помогне, се посещава специалист. Но ако другият отрича, че има проблем,
и не желай да посвети специалист, може би бягството, не може би, най-добре да се напусне връзката, защото да не говорим пък, когато дойде момента с заплахи. Защото, да, дори за живота на човек. Това също започва в един момент. Вече една заплаха е достатъчна, за да ти светне червената лампичка, че е добре да се напусне тази, да наречем връзка, макар че това не е връзка, това е някакво съществуване, в което няма изградена връзка или поне няма изградена пълноценна връзка. Това са двама човека, които по някакъв начин опитват да създадат нещо, но ако то не се получава, смисълът е нулев, защото не може да съществува нещо заради самото нещо, т.е. връзка заради самата връзка. Нали, тя е добре да носи някакъв смисъл. Ади, обаче някои хора, особено жени, се страхуват при една такава заплаха, защото сме виждали много случаи, в които заплахите се реализират. Какво би посъветвала тях, много деликатна ситуация? Ами, когато един човек не е посегнал да, към насилие един път, шансът това да се случва напред е много голям, защото това е такъв тип поведение, това е такъв тип личност, която решава в кавички конфликтите по този начин, по хиляди причини. Да, жертвите на насилие имат своите корени за този страх в детството. Може би са били насилвани от родител, тогава не са могли да реагират, защото са били деца и са оставали в семейството. След това не се е променил този механизъм, но сега има безкрайно много социални услуги, горещи линии. Дори когато споделят с приятелка, много често тя ги съветва, помага, нали, да се разчупи този затворен кръг на страх и удоволствие, че ти се извиняват след насилие, нали? Защото и това става. Съветът ти е да не остават в тази ситуация. Да, моят съвет е такъв, защото един насилник просто е насилник, но е добре да се опитат близките на насилника да го подкрепят в това да търси помощ, защото той също е едно страдащо същество. Никой, който насилва, не се чувства комфортно. Той се чувства комфортно в момента, в който освободи напрежението. Но това е момент. След това той отново търси жертва и това е една верижна реакция, която е безкрайна, ако не я прекъсна някой. А ако човек осъзнава, че е ревнивец и би искал да преодолее това, да го преработи в себе си и да създава здрави и хубави взаимоотношения, как може да си помогне сам? Ами, понякога е възможно, като си зададе въпроси и така наблюдава собственото си поведение, по какво се различава от това, което е правил преди това. Да обсъди с партньора, че желае да се промени, партньора да му помогне, защото партньора може да му даде обратна връзка, къде той продължава да бърка. Но ако наистина страданието е много сериозно, специалистите сме за това. И на финала се сещам за един друг въпрос, който е важен. Има ли хора, които са прекалени манипулатори, ако мога така да го формулирам, и те дори, за да прикрият силното си чувство на ревност, демонстрират липса на заинтересованост? Може ли това и тогава да ни свети червена лампа? Че не демонстрират въобще ревност, така ли? Не само това, дори една прекомерна свобода към другия, която дори граничи с липсата на интерес. Ами, как да кажа, това не е честно някакси, това не е откровено поведение. Но го правят целенасочено, докато човека попадне в мрежите. За да има човек, който харесва да манипулира, трябва да има отсреща човек, който позволява и се съгласява да бъде манипулиран. Винаги двояк процес и винаги, който желая, може да напусне този процес и да мине към здравословни взаимоотношения. Твоето послание, Ади, защото времето изтече неусетно. Има още въпроси, но няма време за тях. Моето послание е връзка, но не на всяка цена. Чудесно. Не на цена на психично или физическа липса на здраве, защото човекът, който е ревнив, посяга и физически, но той нанася и психотравми много сериозно. А в крайна сметка, ако действително имаме повод за така наречената ревност и партньор ни поддържа паралелна връзка, то е хубаво да седнем, да поговорим и да преценим дали той ще приключи другата връзка или тя, или и ще избере нас, или ще приключи връзката. Определено, защото иначе е едно безкрайно мъчение, което не обслужва никого и понякога са тези драматични завършици с пистолетни изстрели, защото думите липсват. Ади, много ти благодаря. Скъпи зрители, разбрахте, между любовта и ревността няма нищо общо. Останете с Дами Канят, очакват ви още интересни гости.
Здравейте отново! Вие гледате Дами канят. Днес на гости съм си поканил един изключителен професионалист, фотографът Ивайло Станев. Иво, здравей! Здравейте! Добре дошъл! Ти си баща, съпруг, фотограф, човек на изкуството, ама ти най-вече самия като какъв се определяш? Съпруг не, не съм си женен. Не си ли си? Да, така че съпруг не съм. Добре, махаме едно, става по-лесно. Да. Аз като къв се определям, ами като трудно търпим и като работохолик. Ти самия ми сподели преди да започнем, че вече два дни не си спал. Или... Защо се случи така? Доста ангажименти, доста работа, но това не е... Знаеш какво, пожелавам ти винаги да си така. Защото не... другата алтернатива за хора като мен и тебе не е добре. Не, аз не знам ако... смисъл... Не знам какво да правя в свободното си време и примерно не разбирам какво означава почивка. Тоест хората, които казват сега след 5 месеца или след 3 месеца ще планирам, ще ходя 10 дена да почивам. Аз това не го разбирам. Ти и не го умея. Ма ти почиваш докато работиш. Да, ти правиш доста кампании в чужбина, така че обикаляш си. Да, за мен работата не е натоварване, аз съм успял да превърна хобито си в професия. Нищо друго не съм правил. Това правя и се забавлявам докато работя, така че това не ме натоварва. А какъв мечтаеш да станеш като пораснеш? Като беше малък, какъв мечтаеш да станеш като пораснеш? Не знам, аз доста говорим за едно с това нещо, не си спомням какво друго съм искал да правя. Но истината... представил ли си си, че да, ще стана фотограф или просто така, толкова бързо ти случиха нещата? Истината е, че аз като ученик занимавах и учех рисуване и дърворезба. Фотографията беше едно време ще кръжоци като хоби и доста дълго време се готвях за художествена академия с рисуване и впоследствие реших, че фотографията ще е нещо, което ще остане. Рисуването така ли, че го мога. Да, от колко време занимаваш с фотография? Ми започнал съм в 6-ти клас с кръжока професионално, вече 19 години. 19 години? Да, само това. Уха, добре. А можеш да се сетиш сега за проекта, който ти е доставил най-голямо удовлетворение? Някой проект, който много си се старал, адски много време и усилия. И накрая, като си го видя и си казал, браво, Ивайло, ти си бил добър. Аз често си го казвам, идеята, че е трудно да отделя нещо в определените етапи и време от работата ми. Си харесвам нещо, друго не. Минава време, преоткривам нещо. Като модата при дрехите, нали? Да, то е малко като с децата, смисъл не можеш да отделиш едно пред друго. Това повече си го обичам от другото. Старая се, каквото и да правя, да го правя по най-добри начин, който мога. Сега не всичко се получава по най-добрия начин, който искаме, но... Бе, харесвам си работа, смисъл, трудно ми е да извадя проект. Може би всяко нещо е добро. В момента, последните няколко години, покрай това, че станах водолаз, занимавам с подводно снимане, може би тия проекти, свързани с снимките под вода, така ми носи малко повече заряд. С камера ходите да снимате под водата? С GoPro-то тия? Не, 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 смисъл имам си... Имаш ли специални кейсове? Има специални боксове, да, в които слагаш камерите. Снимам си с канала. Това е било предизвикателство за тебе, един вид за това, че... Ами аз на шега станах водолаз. Та скара курс, всичко, не? Да. Там си е всичко, сериозна работа. И по край него, естествено, минах и снимането под вода. Вече няколко кампании направихме, няколко видеа, филми, клипове, реклами, така че това ми за момента, понеже може да ми е... Аз съм виждал и едни официални рокли даже снимахте под водата, снимахме... които изглеждат супер много яко. Беше голямо предизвикателство. Материята София Борисова. От Кутюр новата и колекция, нещо, как ти се навива, София, всички тия неща да... Ние сме страхотен тандем с нея, вече 7 години работиме заедно и общо взето си имаме пълно доверие. И когато нещо и предложим и хрумна, тя веднага е готова. И ни се получават нещата, може би за това. И ние сме много близки в живота, като приятели. Определено това от значение. Да, и там нещата вече са толкова... Абе, като някакъв общ организъм работиме. Яко. Добре, ами кое е нещото или човека, който най-голямо въздействие оказал върху работата ти? Може ли да си... Много през годините, от детските ми години до сега, постоянно имало някакви хора, които съм били, хора с които съм комуникирал, хора на които съм се възхищавал, хора с които съм се срещал. Някакви мотиватори или примерно някакви хора, които са световен мащаб и ти следиш техните тенденции, с които те занимават, така и ти се свиреваш с часовника. За да си добър в едно нещо, каквото и да е, ти трябва да следиш какво се случва по света, какво е правено, какво се прави, примерно за да си актуален и най-малкото за, в средите на изкуството се стараеш да не повториш нещо. Въпреки че има хора, които пък точно това правят. България много често случва да правят нещо, което правим, като си мисля, че така се получават нещата. Това е много грешно схващане. Защото ако направиш нещо, което вече е правено и ти нямаш информацията за това нещо, това не те оправдава. А, като каза информация, сещам. Бе, има твърдения, казват хора, дори хора на изкуството като теб, че
нещо, за да е добро и за да има успех, е необходимо по-малко страст и повече добро образование. Ти съгласен ли си с това? Не. В нашата професия, специална фотография, мисля, че при хората на изкуството страстта е водеща. Тоест, процента на талант и труд не са съизмерими спрямо другите професии. Може да си страхотен талант и да си страшен мързел. Mm-hmm. Неща да не се получат, може да имаш малко талант, да полагаш много усилия, неща да се получат, а може и обратното. В смисъл, няма някаква форма, която да е валидна. Аз правя работи, обичам работи, както казах, правя със страст. Нямам фотографско образование, не завърших надвис. Започнах, но не го завърших, но никога не ми се налагало някъде да ми искат образование, да ми питат за образование. А добре, имаш ли наблюдения, младите фотографи, защото ти ходиш по много семинари, ти самия обучаваш ли си? Не. Защо не? Не се предлагали? Нямам нервите да го правя. Доста други хора го правят, смисъл не искам нямаш да съм един. Нямаш времето? Не, време винаги се намира. Смисъл, ако нещо искаш да го правиш, винаги ще намериш време да се случи. Прекалено много хора се упражняват в това нещо, така че аз да съм един от всичките. Не мисля, че това, което за мен е миродавно за останалите и моята максима си е моя максима. Mm-hmm. Тя не е казвам, че трябва да работи за всички, а и... Това значи, че са мързеливи хората, младите, които искат да учат фотография. Смисъл, седнали там, някакви хора им говорят, ми да се дималият на така и ти не искаш да се занимаваш с такива. Далеч съм от тази мисъл, че са мързеливи, въпреки че хората на изкуство трябва да са доза мързеливи. В смисъл, това... Накарай мързеливия на работата, научи на къл, нещо такова. Смисъл, това, че си малко мързелив и малко несериозен и оставаш нещата за последен момент, така да го кажем, пришпорва малко работата, ти кара да си по-динамичен и по-комбинативен, което при хората на изкуството работи добре. Смисъл, ако си някакъв банкер или лекар, не би ти върши работа, но при хората на изкуството работи добре. А за младите, смисъл, раждат се, като в всяко време, всяка епоха, раждат се много готини типове, които правят готини неща. В момента фотографията е нещо, кое... В смисъл, замисляш се дневно колко снимки се правят, като почваш от телефоните... Особено аз колко правя. Едно време, за да направиш една лоша снимка, трябваше много си чел и много да знаеш и много да разбираш. Някои хора казват, че фотографията умира. Аз не съм съгласен с това нещо. Това си някакъв не е ренен. Да, бива изместена до известен степен от видеята. Те навлизат повече видеята, а по-малко снимките. Ами едно време, когато е навлязал фотографията, хората са казали, че ще умрат портретите, ще умре рисуването. В смисъл и до днешен се рисува, правят се портрети, така че всяко нещо си има своето време и своето място. Тук е момента обаче сега да ти завидят всички мъже. Защото ти си мъжа фотограф, който е правил най-много корици на голи жени. Работиш с списания като Playboy, Esquire, не знам още колко проекти си занимал. Лесно ли да се снима гола жена? И как не ти ли се... Не ли гледаш като такъв сексуален обект? Как се абстрахираш именно от това? Къде намираш границата? Или толкова много жени си видял вече, че... Как това ми е работата? В смисъл, когато работиме, сме се събрали за да работиме. Да, работя за най-големите лицензионни чужди мъжки издания. Един от фотографите в България, който е правил доста корици за тях. Как да кажа? Трудно ли снима гола жена? Не. В смисъл, даже е по-лесно, защото има по-малко неща по нея. В кръга на шегата, да. Много е важно дали човек... Обаче много жени се притесняват от голтата. В такъв смисъл те питам, тя пък няма ли, примерно, да кажа, ох, сега тук си ми снимал точно кръка, не си го харесвам, тук корема, чакай да го... Мисля, повече самата жена, дали как бе я предразполагаше на фотографа модел? Трябва да е голяма доза психолог. В смисъл, да накараш човека, с който работиш, да ти се довери и в момента, в който спечелиш доверието, можеш да го заведеш на всяка. Тоест, можеш да извадиш от него всичко, което искаш и да го прекараш през каквито пътища ти решиш. Да, и накрая, когато и резултатът е добър, вече си спечелил този човек завинаги. 100% се случва някаква много красива жена да застане пред обектива, ти снимаш и... Това не е същото момиче, не? Просто защото тя не се е отпуснала, не си е дала потенциал. Ами ако тя не се отпусне, проблема е мой. В смисъл не в нея, то колкото в мен. Така ли виниш себе си? Ами естествено, в смисъл аз съм човек, който трябва да извади в този кадъра, така че фотограф е този, който трябва да отпусне, предразположи и да накара модела, да извади от модела това, което той иска. Добре, ти снимаш повече хора, не е ли по-лесно пейзажи, примерно штрак, той си е там, не мърда, не капризничи. Може би, но аз не го виждам това нещо.
Смисъл... Нямаш око за тая красота или по-интересен ти е не човека като пейзажи, индивид? Не мога да го снимам това нещо. Не можеш? Не, не мога, не снимам пейзажи. Ето новина! И Ивайло мен... може да снима пейзажи. Аз работя предимно с хора и за мен е много голямо предизвикателство да работя с хора. Всеки ден е различен, няма две еднакви ситуации. Точно да. Тук, в момента в който трябва да накараш човек среща, се довери, да го спечелиш и да извадиш нали, добър продукт. Така че за мен това е по-голямо предизвикателство. А цветни или черно-бели фотографии предпочиташ ти да правиш? Кое харесаш повече? Зависи, смисъл според, защото аз работя предимно комерциална фотография и работя по поръчки. Но в своите собствени проекти предимно монохромно черно-бела фотография. Дори аз винаги ходя с някакъв малък апарат в себе си и превютата ми на всички камери са включени на черно-бел, на монохромен режим. То това не е ли тъжно някакси? Се едно не се ли губи емоцията от снимката, като го няма цвета? Не се ли използва предимно? Или аз не разбирам много, де, ама ти ще ме светнеш по въпроса. Черно-бята фотография не е ли по-скоро някаква меланхолия, нещо така да ми носи такова чувство? Не съм съгласен. Цвета безспорно е изразно средство в фотографията. Но монохромната фотография, освен че е класика, в смисъл тя, както и портрета, за мен се виж пилотаж в фотографията. И първата снимка е била черно-бяла. Да. Сметни се, ако трябва да изразиш нещо, имаш целия набор цветове, колко по-лесно и колко по-сложно да го направиш също само в полутоновете на черното и бялото. Сега разбирам, значи много по-ценени са черно-белите фотографии. За мен имат по-силно въздействие, въпреки че рядко в работата ми за клиенти работя черно-бяла фотография. Обърнато това, което правя за себе си, е почти винаги монохромно. Което ти е за кеф? За тебе си. Добре, каква точно е българката през погледа на фотографа Ивайло Станев? Каква е тя? Мързелива, капризна, суетна? Как може да съвкупност от всичко същевременно... От всичко, което изброих? Да, съвкупност от всичко. Помалко същевременно българката е готина, да. Свежа и е много... Разкрепостена според мен, да, всякото замислям. Много важно, да, това е, че е готова на предизвикателство и е готова да прекачва бързо граници, да се случват интересни неща. И какво, взимаш някакво момент, кога ще е тази скала на 200 метра, видиш ли? Да. Ей, сега ще скочиш там и аз ще снимам и тя. Добре? Така ли? Не съм опитвай, но дали? Възможно. Получава ти се такива неща. Иво, ти си пътувал... Само да вметна нещо. Да? Това, което говорихме преди малко за кадрите под вода, които си гледам. Да? Модела, с който снимахме, никога не се беше гмуркал и не беше снимал. А това не ли личеш на лицето, на изражението? Мето, в смисъл успели сме да свършим всички по-етапно добре работата. Може ти стисна ръката. Аз това не го знаех. Да, за първ път беше и тя справи прекрасно. Криси Нестерова никога не беше снимала подбора. Криси Нестерова, тя е много добър модел, но не знаех, че... Да, и не браво. Се получи. Браво, браво на Крисито. А това, което аз исках да питам, понеже ти пътуваш доста, правите различни кампании в чужбина. Има ли някакво място, което е така си поставил за цел, че преди умреш трябва да го посетиш и много искаш да някаква дестинация, която екзотична или... Къде се чувстваш в свои води? Аз обикалям доста и пътувам доста. Свободното ми време винаги е свързано с пътувания. Един път покрай работата ми, покрай фотограф, втори път и покрай дайвинга, покрай гмурканията. Сега лятото 100% ще има гмурка. Не, ние зимата обикаляме. Ние сме една готина компания, която обикаляме почти всички точки на света и си избираме интересни дестинации, където ходим на дайвинг. Правим такива сафарита, двуседмични. Къде не си се гмуркал тогава и къде искаш да отидеш да се гмуркаш? Ами всякато първа цел съм си поставил да публикува, да имам дайвинг сафарите в всички океани. Окей. Да се върва по този път. Добра цел. Да, иначе какво остана? Северна Америка и Австралия. Всичко друго съм обиколил. Пожелавам ти и да ги обиколиш всичките, да ги повториш, да ги потретиш, да имаш време и да си починеш, да разбереш какво е това почивка. Не се пак хубаво. Аз не смисъл, аз почивам докато работя. Почивам докато регенерираш докато. Да. Не се натоварвам докато работя. Иво, благодаря ти за това интервю, много вдъхновяващо, много те харесваме от екипа. А пък вие, драги зрители, останете с Дами канят. В минутките за красота с Дорета Атанасова ще си говорим за последните тенденции в прическите пролет-лято 2017 и тя ще направи една уникална, съвсем иновативна прическа на Алекс. Здравей, Дорет, и добре дошла. Много ми е приятно, че си наш гост днес. Здравей, Ели. На мен също ми е много приятно. Благодаря за повторната покана.
Има защо. Удоволствие, благодаря. Има защо, имаш много какво да дадеш и на нас, и на нашите зрителки. Какво ще покажеш сега на Алекс на косата? Нещо много актуално, предполагам. Последен така писък, така прическите. Е. Категорично. Днес на Алекс ще направим едни прекрасни катрици, но в унисон с твой анонс бих искала да започна с това, че 2017 година е белязана от вихрушка от емоции, от деня и нощта, от невероятните обеми с силни стилизанти до много лежерна, семпла, нежна прическа, леко текстурирана с хидратиращ и спрей за блясък. Обема се завръща? Обема се завръща абсолютно и ако ти си една делова жена, строга, с професия, която изисква всяка кадрица и всеки кичур от косата ти да си е на мястото, то ти би трябвало да се определиш към тази категория, която обичат този стил на носене на прическата. Но ако си бунтар по характер и обичаш да изразяваш своя свободен дух по-лежерно, по начина по който носиш съвсем небрежно своята прическа, то това не бива да те притеснява, ако ластичката ти е малко по-хлабава, ако кичура коса леко и небрежно се прокарва през кадрицата ти, така че ти изразяваш себе си по този начин. И докато ви разказвам за модните тенденции, ще започна да работя върху косата на Алекс. Благодаря, Алекс, и отново си наш модел. Това, което искам да покажа, са едни кадрици, които ще започнем да работим. Доми, но кадрици, преди да започнеш, за да не се отрази на работата ти, искам да се извиня, че по погрешка облякох твоята рокля. Днес сме си разменили роклите. Разменили сме си роклите. Днес обаче смятам, че сме в градината на рая, защото сме толкова цветни. Вашето студио много прекрасно. Добро настроение. А защо Алекс държи фолио? Какво ще правиш това фолио? Алекс държи фолио, защото кадриците, които искам да направя на Алекс, са много стегнати, в същото време дълбоки и абсолютно няма да навредят на нейната коса. Радвам се да го чуя. Фолиото предпазва от горене. Фолиото предпазва, то ще отдаде топлината, която ни е необходима, за да оформим кадриците, но в същото време няма, ще предпази косата от топлината на мъшата, на пресата в случая, която аз ще използвам. Много иновативно. Или аз съм виждала само при работа с боя да използват такова фолио. Да. А ето сега и прическа. Ето сега ще направим прическата с фолио и по този начин косата на Алекс ще бъде в едни дълбоки, плътни, невероятно прекрасни кадрици и в същото време няма да има допир до топлината на пресата. Могат ли нашите зрителки това да си го направят сами от дома или е много рисковано? Абсолютно. Смятам, че няма никакъв проблем. Единственият такъв, който би могъл да се създаде, е дискомфорт. Дали ще успеят да си завъртат ръцете в задната част на тела. Но съвсем спокойно можете, поканвайки приятелки на гости, докато си пиете следобедното кафенце, да си направите една на друга такива кадрици и няма да се притеснявате, че косата ви ще има някакъв проблем. И много ти благодаря. Да пием кафе. Аз да ви помогнеш. Ти трябва да гледаш преди това, за да усвоиш как се прави и ти да ми направиш на мен. А, виж как веднага. Веднага се уредих. Да. Искам да отбележа в този ред на мисли, да предположим, че ние сме си приятелки на кафенце и аз ще ви разкажа какви са модните тенденции и да, от какво са белязани всъщност модните тенденции за 2017 при прическите. Особено е важно при късите коси като твоята. Твоята е доста такъв рядко срещан цвят благодаря. И форма. При тях какво е модерно и вече при дългите, които са по-често срещани като че ли в България? По-дългите коси са по-често срещани, защото те предполагат една по-различна визия относно това каква прическа би могла да си направи една дама. Повече опции имаме с дългата имаме коса. Имаме повече опции с дългата коса. И поради тази причина момичетата и дамите предпочитат да оставят едни по-големи дължини, за да могат
А в случаите, когато им е необходимо, дали ще излезат на кафенце на следобед ден, воаяж с приятелки или ще излезнат на ресторант, те да имат възможността да обработят косите си по различен начин и използвайки различни стилизанти, разбира се, да могат да променят тази си прическа. И така и така говорим за дългите коси. Какви са най-модерните прически сега за пролетта и лятото? Много актуални прически са тези, които, както отбеляза ти, които имат обем, но вече обема е този, който е изтеглен в теменната област. До миналата година много широко разпространено бяха прическите, които бяха изнесени ниско в тила. Сега обаче тенденции 2017. По-скоро горе. По-скоро горе и това е повлияни са от 80-те години. Дали ще направиме кок? Аз виждам, че ти си се погрижила за твоята прическа. Нашия стилист Тони. Да. Виждам, че Тони вече ти е направил такава прическа. Дали официалната прическа ще бъде силно загладена с кок тип балерина, изнесен в теменната област, или пък ще бъде малко по-обемен, малко по-разпилян, но също кок, който е изнесен в теменната област. Това са тенденциите на 2017. Тоест този кок е актуален? Абсолютно актуален за тази година. Тип балерина. Тип балерина. Ели, да те попитам, ти обичаш ли да ползваш сешоар след като излезеш от баня? Да ти призная честно, не. Предпочитам да си ми съхне свободно косата. Знам, че така е по-добре да се задържи водата в нея. Когато се налага, ползвам. Но повечето пъти си оставам свободно да изсъхне. Ето за теб специално една прическа, която се оказа, че е много лесна за изпълнение и в същото време много ефирна и провокира със своята изтънченост. Излизайки от баня, ти си с мокра глава, подсушаваш косата си с хавлия, да, заглаждаш с гребенче, може назад, път по средата или, много характерно за 2017 като тенденция, е силно изразен път на едната страна. Много хубаво. Заглаждаш, впръскваш ето този лак, който освен, че ще ти закрепи косата по начина, по който ти си я разделила на път или сресала назад, но той ще ти даде един невероятен блясък след косата ти, като изсъхне в този вариант, който си избрала да бъде стилизиран. А какъв е този лак? Силно фиксиращ? Това е лак, който дава не само фиксира, но дава един прекрасен блясък на косата ти. Лака е без газ, с насочваща струя и по този начин ти съвсем спокойно можеш да определиш точно в коя точка трябва да пръснеш повечко или по-малко, за да ти се закрепи косата. И пише спрей лак за обем, създава точно и обем. Така, точно. Блясък и обем, две в едно. Блясък и обем. Какво повече може да иска една жена? Нали, Алекс? Точно така, Ели? Може би иска един стилист като Дори вкъщи. Да, постоянно. Аз съм убедена, че всички стилисти, които работят с продуктите на Alpha Parf Milano, ще ви направят тези прекрасни неща, защото самите стилизиращи продукти провокират креативност и работа, така че да могат да обгрижат прическите, които са характерни за модните тенденции и за това, което един клиент желая да постигне. Работейки с тези продукти, ние нямаме ограничения в това дали да искаме продукта да е с по-лека фиксация, за по-финни леки коси, дали да е с по-силна фиксация, за да може да контролира това, което искаме при по-плътните коси. Така че имаме възможност за избор на това какъв продукт да изберем и каква точно прическа да направим. Дория, защо на мокра коса? За първи път чувам лак да се пръска на мокра коса. За да може, идеята е да застане прическата с мокър ефект. Идеята е да можем точно този мокър ефект да предадем, използвайки това, че ти не обичаш да ползваш сешоар и не ползвайки сешоар по този начин, ти правиш една прическа, която спестява ти време, защото се изисква време относно това, когато ти ще си правиш прическа, но предварително трябва да изсушиш със сешоар и след това си губи ефекта на мокрия ефект на прическата. Дори още нещо, имаше период от време, в който силно перфектно изправените коси бяха на мода. Сега така ли е? Не точно. Вече кадриците се завръщат
и с цялата си актуалност, кадриците са тези, които до миналата година обаче бяха по-подредени, по-прибрани, по-контролирани. Сега кадриците, които са абсолютно бунтарски, кадриците, които са дълбоки, плътни и в същото време леко фриволни, са много по-актуални като прически за тенденции 2017, отколкото тези, които са малко по-сковани в своята същност. Ти такива кадрици ли правиш на Акс? Точно такива кадрици. Ще видим кадриците. Това, което е много актуално, много е важно да изберем прическата въз основа на това, дали ни отива обема, който ще направим. Да, идеята, че изтегляйки обема малко в теменната област е чудесен вариант, за да сме в крак с модата, но има опции, в които не всяко лице предполага да имаме едни обеми. На какъв тип лице отива обема? На по-кръгло или на по-кръгло лице отива малко повече обем. Ако имаме по-продълговато лице, този обем тук в никакъв случай няма да ни допринесе за красивата визия на цялостното излъчване. Затова в този случай предлагам вариант, в който ето на Алекс направихме, тя ще покаже в момента. По тази страна. Да, можем да изберем варианта, който тази опашка е в плитка или много характерен елемент за 2017 е, да речем, усуканата дължина на косата и отново като препратка към 80-те леко измъкнат единия край на опашката. Така, съвсем небрежно, точно така. И смятам, че тук вече можем да готови се ли включим. Кадрици. Да. Толкова бързо. Дори, а за късите коси, как стои въпросът? Там какво е модерно? Уха! Относно късите коси и относно постригванията въобще, 2017-та като тенденция наблягаме на бретоните. Бретона се завръща с пълна сила, бретона в пълната му ексцентричност обаче. Дали той ще бъде накълцан, дали той ще бъде с подчертани агловати ръбове, къс, дълъг, леко заметнат на една страна. Акцента 2017 е бретона. И бретона е мястото, където трябва да позволите на вашия фризьор да се развихре наистина. Леко порасна ли е бретон на една страна? Леко порасна ли е бретон, но малко по-накълцани, малко по-девашки. Представи си една прическа, която е много силно обемна, с кадрици разпиляни, в същото време един прав бретон, но леко накълцан. Много неочаквано много стои. Пънк, много неочаквано, много, много ефектно. И смятам, че в годината на петела можем да си позволим абсолютно всичко. Затова казвам, че модните тенденции 2017 са от едната плоскост директно към другата. Няма среден вариант. Или си много див като излъчване, или си много лежерен, много нежен и много семпъл. Да не си провокирана от петела да избереш този цвят на косата, Дори? Може би да. Отива ти. Благодаря. И като заговорихме за цветове на косата, не искам да отбележа, че 2017-та провокира и към цветове. По-ярки тонове. Имаме ярки тонове, имаме метални цветове, Alpha Parf Milano, имаме една скобичка, имаме неонови цветове. Толкова дълго чакани. Неоновите цветове, които през деня са много лежерни, много семпли, много нежни и избухват вечера в дискотеката. Невероятно. Ето в нашия аспект на мисли, това, което направихме на Алекс. Тук съвсем можем небрежни, да довършим. Сякаш естествено е така косата. Абсолютно, да. Алекс така се става. Става се с тази прическа и си е с кадрици. Да. Ето така, можем лекичко да боднем така върху това, което аз направихме. Аз не виждам какво сътворихте, ама прекрасна, завършен вид ли е? Така мога ли да изляза наистина? Можеш да излезнеш до вечера, ако някой те покани на ресторант, спокойно можеш да приемеш. Неделна прическа направи. Да. Много лесно, много бързо. Пийте си кафето заедно с Ели и други приятелки и си правете прически по този начин, без да наранявате косата си. Дори. Много ти благодаря за полезната и интересна информация. И също така насърчаваща жените да се събират и да си създават хубави емоции, правейки си прически. Благодаря и аз. Прекрасна си, Алекс, нека да те видят зрителите. Ето, показвам се. Една от най-актуалните прически за 2017-та. А вие останете с дамите.
нас, без вратовръзка, е колегата Боби Ваклинов. Здравей, Боби, и добре дошъл. Здрасти, Боби. Здравейте, момичета. Радвам се, че съм тук. Как сте? Добре. А ти как си? Много съм добре. В нашото студио уютно ли ти? Черен конец. Мартеничка си имам. Но ти защо нямаш черен Кривничка конец? Си имам. Еми, защото ти си ми закачил, Боби. Аз не съм ти закачил. Аз имам няколко. Как сте, какво ви води в нашото студио? Много хубаво студио, виждате. Много странно прочувствие имам аз за този неосъществимо невъзможен разговор. И неосъществимо това, невъзможен. Да. Какво слово съчетание? Това е блестяща словесна конструкция. Кажи ми сега. Да виждате, да вида. Имаме, записваме в момента, нали? Имам пред... Да. Записвам. Предаването тече. Не, бе, понякога се случва, разбира, че съм ходил на разни места, така да ти кажа, без да конкретизирам. Случва ли ти се? Ходил съм така на интервюта и пускаш и няма запис винаги. Наистина. В смисъл, само да пивам, понеже Доп е мой приятел от дългогодишен, имаме запис. Може да се разгърнем. Да започваме интервюто. Преди да започнем интервюто, предавам си сменим места. Да, само мога ли да пи на кафе малко, извинявай, нали? От моето кафенце. Да, може. Така да ти е по-сладко. Да. Айде, аз нямам някакви страшни болести. Добре, пини си. Имаш само колко болести, не страшни. Шегувам се, че падна ми кръвното така внезапно, като влязох тук. От какво така бе? И не знаех, че Ева Херцигова ще води интервюто. Вие сте си от един град, от кога се познавате? Да. Ами ние се познаваме, бяхме в една детска градина в Благоевград с Александра. Така. Тя ми беше гадже тогава, между другото, искам да кажа. Но не много знаеш. Дълго време, искам власт, да кажа, че не знаеш. Се правих, една година ми беше гадже и не знаеше. След това се обърнаха нещата, бяхме в едно училище. После и накрая завършихме да заедно, завършихме в механотехникума в Благоевград. Какво беше? Какво завършихме? Монтьори на шевни машини, мисля. Ще ми се струва, че лъжите. Така е, права си, завършихме... Ели, много ми се иска геодезия, да си възстроителния. Да си смени местата и той да води интервюто. Какво ще кажеш? И да видим какво се получи. Не, не, не знам го тя правили, дали ще иска. Айде от мен да мине. Не, принцип, ти пи от кафето, взей да късмета. Да. Заповядай. Вече какво остава? Да седна. Ама да, дай въпросът. Искам да видя какви въпроси сте ми написали. Не, не въжат за нас. Чакай не, сега, няма че как. Не, се не въжат. Не може, не може. Не може, не може. Не може. Заповядай. Така, ти си джентълмен, ще си ми оставиш въпроси. Айде, заповядай. Не, не трябва. Дайте. Не може, не може. Добре, чакай да че сега по-елегантно да мина пред камера. Дайде, седи там на високия стол, да ни гледаш високо. Бонжур финес, бих казала за това преминаване пред камера. Приближи се още повече до кафето ми, явно ще ми го изпиеш. Не, не, аз да ти е сладко. Тук, само доп, тук е добре ли? Добре. Така, как, момичета, какво ви води вече в нашето студио? О, как глобално за време. Студио, бонжур, не, наистина, извън шегата, нали? Уютно много се чувстваш. Студио, готино, поздравявам ви. Розово ти любимия цвят. И успех на вашата инициатива. Кога започва Fashion Week? Искам да съм специален гост, между другото. Той Fashion Week вече мина. Да. Ти го пропусна. Аз сега следа изборите и затова. Да, но ти си за се потопил в работа и спусна Fashion Week. Стига толкова за Александра. Въпреки, че им някакво дежаву, че сме провели това интервю. Искам да започна с Елена. Слушам те. Аз идвам всъщност... Повода да съм тук е, че разбрах, че си дипломиран психолог. Ай така. Така и? Аз идвам на социална когнитивна терапия. И ти искаш тя да се случи в ефир? Да, искам да се случи в ефир. Би ли ми помогнала? Имам така травми от детството. В отношенията с жените имам проблеми. Не, не бих ти помогнала, защо? Защото не си сериозен в момента. Защо да не съм сериозен? Аз не мога да приема такова несериозно отношение. Добре, кога мога ли да запиша час? Да. Че сега ти си обидена? Не, обидена не. Не, не го приемам просто. Това не означава, че съм обидена. Това добре са две различни неща. Имам преди извън на такава практиката ти, дали мога да се интегрирам по някакъв начин в твоята практика. Да искаш почитам... да си запишеш час. Да, социална когнитивна терапия. Да, тя но не е ефир. Фокусирана. Виж, там правихме реклама и на страничната и дейност. Добре, да се върнем на теб, Алекс. Това ли беше? Кажи за цел. Първо трябва да се преплитат разговорите. Кажи сега за твоята спортна кариера. Зрителите много добре знаят, че ти си мис национален отбор. Коя година беше? 2012 ли беше? Искате... Мис 2012, така. Разкажи... Ти си питаш, че си разговариш. За футбола ли? В футболен план, нали така? Футболен план, да. Тотално футбол. Не, не, кажи за какъв спорт става просто. Баскетбол не, ли баскетбол. Беше? А, да, ти ходиш с един баскетболист от Благоевград. Да. Да.
Мисля, че Майкъл Джордан не беше... Той е от Трунско, между другото. Да. Шакил Онил беше от Еленово, аз съм от Еленово. Това в Благоевград се лови вашата телевизия, не? Да. Е, мама ще гледа. Между другото, тя е от Струмско, аз съм от Еленово, аз по тая линия съм и гост в това интервю. Елена, ти си от София. Да. Кореняк Софиянка. Но, много добре до си девето колано, нали? Е, аз по принцип човек е хубаво да се готви за интервютата, аз затова съм се подготвил. Разкажи сега, какъв беше, коя беше темата, която ти се падна на изпита? По българска филология, нали, ти си завършила все пак. Българска филология, да видим на държавния изпит, коя тема се падна. Ти не се има и тема. Любов и спасение в разказите на Йоти. Някой му, някой му диктува. Ма няма слушалка, така като гледам. Господаря на ефира, слушалки няма, момиче. Боби, сега да, си да ти кажа. Сега да ти кажа. Чакай малко, искам тук. Алекс, имам някак, Алекс много обича. Някакво привличане, чувствам магнит някакъв. Тук има... Оп, чакай, искам да видим. Чакай, чакай. Сега да видим какви въпроси искаха да ми зададат. Ама много готино при вас. Това не е най-готиното интервю. Боби, слушай ме сега. Гост защото... Боби Ваклилов, репортер. Боби, Боби, само колкото и да ти е трудно. Само една химикалка. Да Боби. Една химикалка. Искам земя да вика Боби. Да, да, извиня. Така, колко ти да ти е трудно, понеже си възпитан, интелигентен да. И си джентълмен, ще замълчиш за малко, за да ти кажа нещо. И то е, че исках да те попитам, да. Защо си решил да станеш репортер. Много просто ми вече се трансформира в харесва ли ти да си водещ и искаш ли да бъдеш водещ, да си имаш собствено предаване, ако да, на каква тематика. И да сказа да ми канят. Господа канят. Не, а, значи да, аз бих станал водещ, но не на дами канят, а на дами канят. Може да направите една такава рубрика. Джуди, ако позволи да идвам тук в Cold Fashion. Просто исках тук да коригирам Како? Нещо в сценария. Какво не ти Боби Ваклилов, репортер, така. Така. Хуманист също така. И хип-хоп изпълнител също искам да добавя. Започна доп, да говори за себе си най-сетне. Чакай, искам просто да... Цялостна така визитка. Изпълни, чай, че сбърках, извинявам се. Ами малко и сериозно все пак. Така, да. Харесва ми да бъда репортер. Особено в предаване. Като господари на ефира. Като цяло съм фен на предаването от малък. Както започна. То започна в един период, в който аз бях юноша бледен. Си мечтах да стана част от това предаване. След това, за щастие, още във втори курс, срещу трети в Софийски, аз съм завършил журналистика, разбрах за кастинга, за репортери. Отидох. Слава Богу. От първия път? От първия път. Така, Джуди ме хареса, което съм много благодарен и така до ден днешен. Харесва ми работата, понеже така е доста различна. Имам предвид, това е едно... комедийно, хумористично шоу, което обаче има позиция по всеки обществено политически въпрос, социален и не само. Имаме всякакви рубрики и спортни. Смея да твърда, че помагаме на хората, опитваме се. Боби, в немалка част от случаите има резултат. Наскоро имаше много интересен репортаж, преди да. Примерно около две седмици, за капките, за зимата на децата. Извинявам се. Не, тебе да, ти да, се сливат дните, Боби, много работиш. Сливат ми се дните, извинявай, че да, да, това беше март месец, да, се сега сме 2 април. Билети, да, нещо забравих. Да от, искате покани за капките. Да. Нали? За съжаление, мисля, че до май месец няма, дори аз не мога да се доредя, честно ви казвам. Е, честно. Боби, разкажи ни за случая, беше много интересен и за нашите зрители би било интересно. Принцип, кратко поканите за като две капки вода се подаряват, а не се продават. Наистина, за наша радост е голям интерес към това предаване и често казвам, аз съжалявам и тук за всички, които ни гледат, много хора, познати, близки, но там ми питат за покани, но аз наистина, често казвам и за мен, дори аз не мога да си намеря. Първата година си бях намерил. Ма кажи им, че не е интересно на живо. Не е интересно, по-добре. Е, не, това е. Не мога да ги лъжа, за колкото и нескромно звучи. В случая попаднахме на такава обява в интернет, че се продават три покани. Правихме необходимото. Организирахме клопка на този дилър. И останалото мисля, че го видяха зрителите. Не крили опасности, час и така? Половина гонка и София, моля. Е, това не крили опасности. Вие доста често се забърквате с някакви такива и с политици. Не си ли получава заплахи? Ми, чука на дърво, на да, не, етап не. Си? Браво, е. А били се стреснал, ако получиш капките? Е, аз ако ще се стресках толкова лесно, нямаше да я работя тази работа като цяло. Добре, смел си. Тренираш, за да можеш да тичаш както тренирам, каза час и половина. Да. А, тук можеш да добавим и журналистическо ченге.
Журналистическо ченге. Да. Това между другото в един друг контекст не звучи добре, предвид принадлежността на някои журналисти към службите, но добре. Така, в един такъв план шериф, ако искаш напиши. Шериф. Шериф, добре. Напиши шериф. Боби, така? За момичетата е интересно. Да, за теб. А, да. Между другото, разбрах, че Елена е на вечеря в 8 часа и ние затова бързаме сега. То до 8 часа има много време. Сега е рано-рано сутрин. Това се надявам, че това интервю е цел... Аз съм се съгласил, че тук да дойда, защото е целодневно интервюто. Така? Боби, кажи сега, бил си сглобен. А, пак не за тая тема. Не може да я подминем. Дай някой съвет. Защо развалих годежа? Какво се случи? Развалих годежа поради. Значи това е преди 3 години. Моля ме питате. Любопитно ми е. Значи сега приятелката ми в момента, чакай да и се извина. Значи това са не техни въпроси. Явно имат някакви, не знам как да ги нарека, намерения. Почужнати са тези въпроси. Хайде така да кажем. От кого? Айде, искаш. От бившата ли? Стига за нея. Значи, не искаш да ти издавам, темата, нали? Най-тежкото от тази раздяла. Момичета слуша, чакай да кажем. Да, значи извинявам ми се, че те повдигат темата, понеже в момента сигурен съм, че гледа. Единствената загуба от тази раздела за мен е, че плода на този годеш, а именно Джак Ръсела, който получих за първата годишнина, остана у нея, замина отвъд Ла-Манша и за моя тъга беше скопен и няма да има поколение. Аз дълго време обмислях да заведа дело за попечителство над кучето, понеже имаме силна връзка. И реших да не нарушавам добрия тон. Но ми липса кучето явно като цяло. Е прекалено личен въпрос. Не са съпред. Добри отношения сме с бившата годиница. Се пак да годеш пък да го развалите, защото какво се толкова случи? Да, те хората си повече бракове имат. Мисля, един годеш. Боби, плачеш ли? Само с щастие ли? Чакай, че за миг как ме погледна така и нещо вътре. Ами нека да така. Близки от отдавна как да те погледна. Аз казах ли, че сме били в една детска градина? Ми да, бяхме. Ма в това интервю? Или в някое друго? Дали плача, не се изпомням скоро. Плакал. Искаш да ми направи причиниш страдания и да плача? Иска да те разплача. Ама от смях, защото ти... Ти си на път да го направиш. И гримираш ми се кара тук, като пуснем и дирички. Обаче ти е приятел. Как... Аз продължавам да настоявам да разбера за... И аз го пазя. Да. Кажи някоя, чакай сега, ще ги кажа сега за какво ще говорим. Кари ми за сценарий, моля ми се. Цялото интервю минава толкова гладко по сценарий. Продължете по сценарий. Така да продължим по сценарий, скъпи приятели. Чай, ние не сме в това предаване. Казваш, че отлагаш нещата не за утре, за в други ден. Ако е вярно, защо го правиш, Боби? Това въпросът не ми харесва, той не е актуален. Как релаксираш? Релаксирам като хода в предавания като дами каня. Като нашето. Понеже така естетически ми влияе добре. Рулетка имаме ли да измериме? Имам пред кандидатствал ли си? Къде с тези много са дълги, няма да стигне рулетката. Гарантирам. На това момиче на кокили ли е? Я стани да видим дали си на кокили. Разходи се, ако може. Им воеяш така напред. Не е на кокили. Добре. Малки кокили са. Така. Как е активната спортна кариера, Алекс? Добре, перфектно върви. За прасе да, тренираш ли? Да, тренирам. Да видим само трапец, чак да кажа. Прасеца е добре. Какви упражнения правиш за прасец? Качвам се на една стълбичка да, и добре. Се надигам на пръсти, след това добре. Слизам. И така. Клекове някакви други правиш, интересува ли те? С дупето ли искаш да стягаш? Не, аз питам за тебе просто. Значи да. Клеки, ръцете ги изпъваш ги напред. Кръста трябва да е стегнат. Кръста да, трябва да е прав да. И така. Добре. Кьют, неща. Добавки използваш ли? Стероиди? Не, никога. Никога. На никаква чух, че сера. Името ти е замесено в такава търговия с стероиди. Може да ме атакуваш журналистическото. Шериф е, атакувай ме да виж, добре, няма да, да продължим нататък. В бъдеще мислиш ли да смениш професията или това е твоето поприще? Не, това е моето поприще. Продължаваме на... Само ти почва за... Да. Само това са. 6 5 въпроса. Ами да, за човек като теб и те са много. Ти не спираш да говориш. Само ти казахме здравей и ти започна да си говориш. Как мина предаването, какво да очакваме след. Не питайте нещо междувременно, аз разглеждам просто. За хип-хоп кариерата, мен ми да, кажи. Да, ти кога разбра, че можеш да пееш, защото да, ти това... разбрал ли си го въобще? Не, аз дори сега разбирам от теб, че мога да пея по принцип, което много ти благодаря.
Аз мога да апирам в някаква степен. Чай да не обиждаме, искам че да изръпи... рап звездите са много чувствителни на тази тема. Особено хип-хоп продуцента, който е вляво на мен. Така. Добре. Един от нашите оператори. Само ще го погледам. Така, какво искаш да те израпирам? Не, не, сега нещо. В момента добре, ти ли върват ли клипове? Върват, нали? Върват, да. Добре. Това са... Ти ли ти сериозно пишеш малко да кажа нещо. Да, да, разбира се. Толкова си изпълнител, е хубаво ти да си ги пишеш текстовете. Да ги усещаш така. Казваш ли нещо? Не, не. Добре, сериозно. Продължавам малко така... Трудно ти е да бъдеш сериозен, виждам те. Не, не. Изобщо. Съм изтъкан от сериозност. Няма кой да ти повярва. Няма кой да ти повярва. Харесва ми фамилията ти. Радвам се, че ти харесва. Атрактивна. Харесва ми, че ти харесва. Често, рядко срещане и моята е така. Безспорно. И нейната? Не, не. Ето сега е момента да кажеш, а Алекс, откъде идва Богданска? Защо не Богданова? Ами... Ска. Защото съм люта македонка. Аз също. Аз съм лут. Що е маке се юнак? Да се върнем все пак малко по същество. Ще ви помоля да водим това интервю. Да, както все да. Пак. Е, ти го водиш. Да. Стегни си и го води както иска трябва. Иска да кажа за музикалната кариера, да, че не съм тя? Правил преди... Значи, накратко, тя предшества телевизионната. Просто така се случи, че ми потръгна първо в телевизията. При което много се радвам, понеже господарите са ми приоритет. И като имам време правя песни. Скоро не съм правил песни. И какво казват хората? Момента... Харесват ли му твоята музика? Получава ли ти се или само ти си я харесваш? Ами... И близките му. Да, аз като цяло тя песни ги правя за роднините. Не, бе, не. Като седете на масата и... Да, пускате. Да има какво да слуша. Не, сега съвсем сериозно започвам. Имам един-два проекта в момента, върху които работя. Един е Snow Comment и Моисей. Okay. Така, другия е той с една млада Моисей. Певица Ева. Да, да се изслушваме само. А, да, ти ни изслушваш много нас за това. Ти ни го връщаш. И както казвам, така искам да кажа, долга, че почвам работа активно с новите музикални продуценти Ice Cream. Навлизаме рязко в комерса, в хип-хоп андърграунда не ме приеха. Бяха ми организирали дори линч, но се спасих на косъм. Следващия въпрос, какво ме питат ти между другото? Забравих вече. Да я кажи ти нещо, което не сме те питали, но искаш да споделиш с нашите нищо зрители. Аз честно ви казвам, съм обиден, че само пет въпроса сте ми подготвили. И пише въпрос. Дали смениш как добре, реаксираш, ето аз ще задам. Как го тлагаш нещата за утре. Да? Слушам те, Александър. Кога за последен път направи нещо за пръв път? Помниш ли? Кога? Е, това е много оригинален въпрос. Като цяло блеснах открадна... ли? Блесна! Ей, с македонския акцент. Това е много хубаво ми става. Да пием на една разходка до вечера в Бачиново след обеда, примерно, защото то е хубаво. Това е хубаво време, това е 10 часа, да. Най-какви хубаво хубави лебеди в Бачиново. Да? Какво... Айде помисли малко. Кога за последен път прави нещо за пръв път? Това е любим въпрос на Алекс. Да. Често го от задава. От лексикона ми. Кога за последен път прави нещо за пръв път? Виж кога... Виж. Аз не мога е, да, си... ли го не не мога да асимилирам мъгъл дори... Мъгъл е, начи... Може, може. Мъгъл е гадината да уйде. Значи за последен път да направиш нещо за... Ти разбираш, че естеството на въпроса да започвам от там. Чакай, не мога да го осмисля още. Мога ли да ми го разтълкуваш? Помогни, чисто психотерапевтично. Ти не можеш да го разтълкуваш? Ми не мога. Правиш дай ми се, пример. Пак лъжиш, не, Боби, сериозно. Пак лъжиш. Ми, кога за последен път направих нещо за пръв път, ми загубих десетеността си. Милички. Отдавна ли беше? Понеже аз съм много щастлив, че, какво да ви кажа, като човек, който има така трайни проблеми с общуването с женския пол, ако не бях известен, щях да съм десетен. Имаше го дори на заглавие в едно интервю преди време. И така, подави. Това според мен е страхотен финал на това динамично. Ама ние приключваме? Да. Еми, стъмва се. Кога веш? Мина? Неусетно. Добре, ти още ви питам нещо за напред. Какви са ви така? Един искам оригинален въпрос да задам. Да, ето. Какво смяташ да правиш за напред? Да станеш мис национален отбор в кой спорт? Някой друг? Ами, Кьокушин, може би. Кьокушин. Да. Ти е ли? Какво аз? Аз почвам сега самбо да тренирам, ако искаш може бойно самбо, граплен и такива неща да пробваш. А ти ще си ми конкуренция, махай се. Добре, Елена, ти, твоите планове за напред? Моите планове някое за напред? Някое ново образование? Отново да те поканим за гост. Еми, и да влезеш в нови роли. 25 минути не е достатъчно за интервю като цяло. Ти час и половина по-напоително искаш. Имаме една рубрика прически. Съгласен ли си да те поканим? Виждаш, влезеш в прически. Канадска ливада.
Добре, благодаря ви за това гостуване. И ние ти благодарим за това гостуване, за това интервю, за всичко в едно. Надявам се да дойдете пак. Няма ли някоя друга рубрика, която да продължим? Ще помислим по въпроса, специално за теб. Добре, ето ви въпросите, коригирани. Кажи, пожелай нещо изпълнител. На зрителите. Пожелай и като водещ, и като гост, пожелай ми нещо. Пожелавам на зрителите все такива хубави дами да ги канят по възможност. Благодарим ти. Покана няма ли да получа накрая? Или извън на ефир? Изчакай да имаш покана. То това, което ти правиш, ти се самопоканваш. Алекс вече ти каза да, какво повече искаш. Не мога да дойдеш на прическите. И продължаваме нататък след следващата рубрика. Благодаря и момичета. И ти беше в последната рубрика, но както и да е, ние ще си закрием. Ние ще си закрием. Това беше Боби Ваклинов. Благодарим ви, че бяхте с нас, скъпи зрители. Надяваме се, че сме ви заредили с много добро настроение. В този епизод на Дами Канята сигурно ще видим Боби Ваклинов как влиза в собственото си предаване с участието си от друго предаване. Добре му се получи, Алекс. Абсолютно съгласна съм, а вие, нали си знаете. Не пропускайте Дами Канят всяка неделя, защото си заслужава да гледате. Само от 10 до 12, само по Code Fashion TV. А ние сме Ели и Алекс. Предаването се излъчва със съдействието на Нишови парфюми Нишане от Истанбул с любов. С Петема заедно правим перфектното кафе.